Медената питка. Народна приказка. Имало едно време един дядо и една баба. Дояло се веднъж на дядо питка и казал: „Бабо, опечи ми питка!“ Замесила бабата питка, турнала и малко сиренце и масълце. Опекла я, станала от вкусна по-вкусна. Оставила я на прозорчето да изстине. Постояла питката, пък като се търкунала от прозорчето на двора, а от двора на пътя. Търкаляла се питката на пътя, а насреща й Зайо-байо иде и дума: „Питки, ще те изям!“ „Не ме яж, Зайо-байо, песничка ще ти изпея!“ Казала това питката и запяла: „Аз съм питка сладичка, сладичка и мекичка. От баба избягах, на дядо не се дадох, на теб ли ще се дам?“ И питката се търкунала, а Зайо-байо я изгледал, засмял се и казал: „Изгоряла питка, Зайо не яде такива!“ Търкаляла се питката, срещнал я кумчо Вълчо. „Питки, ще те изям!“ „Не ме яж, кумчо Вълчо, песничка ще ти изпея!“ И запяла: „Аз съм питка сладичка, сладичка и мекичка. От баба избягах, на дядо не се дадох, на Зая-бая не се дадох, на Вълчо ли ще се дам?“ И хукнала да бяга. Кумчо Вълчо я погледал, засмял се и казал: „Глупави питки не ям!“ Търкаляла се питката, срещнала баба Меца и дума: „Питки, ще те изям!“ „О, не ме яж, бабо Мецо, песничка ще ти попея!“ И пак запяла: „Аз съм питка сладичка, сладичка и мекичка. От баба избягах, на дядо и баба не се дадох, на Зая-бая не се дадох, на Вълчо не се дадох и на теб, Мецо, ще избягам.“ И пак се търкулила, а Меца я гледа и дума: „Не е питка за Меца!“ Търкаляла се питката, а насреща й кума Лиса. Гледа я тя, па и дума: „Жива да си, здрава да си, питке! Колко си хубавичка, колко си миличка!“ Зарадвала се питката, приближила се до Лиса и я запяла отново песента: „Аз съм питка сладичка, сладичка и мекичка. От баба избягах, на дядо се не дадох, на Зая-байо се не дадох, на Вълчо избягах, на баба Меца се не дадох и на теб няма да се дам.“ „Ах, колко хубава песничка!“ казала Лиса. „Слушай, гълъбче, аз съм стара и не дочувам вече. Я седни на муцунката ми и я изпей още веднъж, ама по-силно.“ Качила се питката на Лисината муцуна и започнала отново своята песен: „Аз съм питка сладичка, Жива и здрава да ми бъдеш, питке. Песничката ти е много, много хубава. Ах, как ми се иска да я чуя, но седни миличка на езика ми и пак я изпей, но още по-силно, за да я чувам добре“, казала кума Лиса и си проточила езика. Глупавата питка се зарадвала, че толкова много харесват нейната песничка. Седнала на Лисиния език и запяла: „Аз съм питка сладичка.“ А Лиса хап, хап, хап и схрускала питката.